Добро утро с Посветил нас. Малко след 8 сутринта 4 души са починали, а десетки са задържани след штурма на Капитолия от привърженици на президента Доналд Тръмп. Многобройни демонстранти влязоха в Капитолия и принудиха законодателите да спрат заседанието, на което трябваше да бъде утвърдена победата на Джо Байден в президентските избори. Избухнаха сблъсъци между полицията и демонстрантите. Силите на реда използваха сълзотворен газ и шокови гранати, за да разпръснат множеството. Кметът на Вашингтон Мюриел Баузер обяви полицейски час, който ще бъде в сила до 21 януари. 4 часа по-късно Капитолия беше обявен за безопасен. Фейсбук и Твитър временно блокираха профилите на Доналд Тръмп. Той публикува видео, в което призовава привържениците си да се разотидат, но повтаря твърденията си за измама на президентските избори през месец ноември. Познавам болката ви. Знам, че сте наранени. Ние видяхме избори, които бяха откраднати от нас. Това беше голяма изборна победа и всеки го знае. Особено другата страна. Но сега трябва да си отидете вкъщи, да се успокоите. Трябва да има закон и ред. Не искаме никой да пострада. Американският конгрес поднови заседанието си, за да одобри резултатите от президентските избори през месец ноември и двете камери отхвърлиха първото възражение срещу изборната победа на Джо Байден в Аризона. Сенатори-републиканци отказаха да се присъединят към съпартийците си от камерата на представителите и да успорят утвърждаването на гласовете на електорите от щата Джорджия. В момента се разглежда възражението за резултата в щата Пенсилвания. По-рано Байден определи атаката срещу Капитолия като посегателство срещу столицата. В този миг демокрацията ни се намира под безпрецедентна атака. В съвременната си история никога не сме виждали подобно нещо. Това е посегателство срещу столицата, срещу тези, които са избрани за да служат на гражданите. Посегателство срещу органите на реда, срещу тези, които са там за да ни пазят. Но тези хора, които виждаме в Вашингтон, това не е Америка. Тези, които сеят хаос, не са истинското лице на Америка. Реакциите на европейските лидери. Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен написа в Твитър, че вярва в силата на американските институции и демокрация, както и в мирното предаване на властта. Фондър Джо Байден спечели изборите, пише още фон дер Лайен, а също в Твитър председателят на Европарламента Давид Сасоли изразява загриженост заради събитията в Капитолия и подчертава, че демократичният вод трябва да бъде зачитан. Американският конгрес е храм на демокрацията, пише в социалната мрежа председателят на Европейския съвет Шарл Мишел. Гледката на сцените там тази вечер предизвика шок. Ние вярваме, че Съединените щати ще гарантират мирното предаване на властта на Джо Байден, отбелязва Шарл Мишел. Френският президент Емануел Макрон направи специално изявление. Чуйте какво каза той. Днес Франция застава на страната на американския народ с сила, плам и решителност, както и на страната на всички народи, които искат да взимат решения за своите лидери, съдби и живот, чрез свободни и демократични избори. Няма да се поддадем на насилието. Професор Асан Асанов от Вашингтонския университет коментира в денят започва, че случилото се ще доведе до оставки в администрацията на Тръмп и дори до задействане на процедура по освобождаването на президента. Журналиста Симеон Гаспаров смята, че това, което се случило, е предизвестено от факта, че Америка е разделена. Аз очаквам, че утре, т.е. днес българско време, тук във Вашингтон ще се вземат много мъдри решения и този случай ще влезе в американската история и като един нелек случай, една трагедия за американската демокрация, ако щете, но и ще стане повод за това да се приемат мерки, подобни неща да не се случват отново. Днес наистина беше много тъжен ден, но и много голям ден за американската демокрация. Аз не очаквах да видя хора като Майк Пенс, неговия вице-президент, Мич Маконел, да застанат и да разберат, че преди техния шеф Доналд Тръмп има конституция. И този път те показаха, че конституцията е над всичко. Още проверена информация ще намерите в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте прогнозата за времето с Ева Кикерезова.